Здравейте, здравейте и добро утро. Или поне за мен е утро. Почвам с кратка предистория. Разказвах ви за проблемите на фабричния куикшифтър на този мотоциклет при ремонта, който направих тази година в официалния сервис. Понякога включва много мазно и приятно, а понякога не. И причината е в влагата. Нещо не е затворен много хубаво и прониква влага в него, вследствие на което сензора не винаги подава сигнал на компютъра, за да изключи горивото. Отстраняването на този проблем е сравнително лесно, сменя се сензора, обаче проблема е, че и новия сензор много бързо почва да отказва. А и цената, която ми обявиха в EMV, беше 350 евро за нещо, което ще работи, да знам, година. Трафика си е натоварен и ще трябва днеска да се мъчим през него. На помощ обаче ми се притекоха зрители на канала. Писаха ми, че има aftermarket сензори. Аз сам си направих проучването, видях, че има различни модели, но най-така хвален от EMV форума се оказа кордона. И след като се спрях на кордона, трябваше да намеря откъде да го взема. Потърсих и най-големия вносител на тия сензори се оказа, познайте кой? Hella Moto Center. Аз отдавна съм искал да ги посетя за различни неща, обаче знаете и от канала на CHT, ангажирани са хората. Занимават се с подготовка на състезателни мотори, тунинги, но аз не бързах, все пак имам си шифтър. През лятото, когато беше топло, повечето пъти включваше правилно. Но сега вече за есеня стана студено, влажно и е време да го сменя. Така че идваме на време. Точно на време. Направих 23 000 км. Тук ще ви кажа и още нещо, което сме намислили в Hella Moto Center. Така и така ще ги посетя, така и така си отделим време за шифтъра. Ще направим и едно обслужване на коловете, на предните амортисьори. Защото по книжка те трябва да се обслужат на 24 000 км. Аз ще ги обслужа 1000 км по-рано. Не за друго, а защото имам път на там. Но не е само това причината, Този мотоциклет е вече на колко? От 2014 до края на 2021, вече на 7 години и коловете не са обслужвани. А маслото там трябва да се сменя всеки 3 години, доколкото ми е известно. Караш, не караш, ако искаш да имаш добри амортисьори, трябва да си го обслужиш. Обратно на темата за шифтъра обаче, кордона имат два варианта за моя мотоциклет. Единият е нормален шифтър, само нагоре да си качваш предавките, с какъвто е снабдено това моторче. А другия е за по-новото брутале след 2016 година, в което има и блипер, да си сваляш предавките и то си синхронизира оборотите. Айде и аз да го освиркам. Затова светне ли зелено, не бързайте да преминавате, защото има джигити, които чакат да им светне червено преди да преминат. Това модела с блипера може да се сложи и на моето брутале. Познайте кой си избрах аз. Не познахте. Взимам си нормалния модел, без блипера. Защо? Защото другия
струва доста повече, първото, което е. Второто, трябва да се направят някои дребни модификации по окабеляването, които не са проблем. Но основният проблем е, че екуто, нали, компютърчето, няма софтуер за сваляне на предавките и ревматчинга. Има само софтуер за качване. И трябва да се модифицира. А това се прави с разни програмки, които в България много ги няма. Не, тук са разпространени повече японските мотори. Аре бе! Я да видим то дали не го познавам. Да. Тук са разпространени японските мотоциклети, японския тунинг, и за европейците няма много. То пак можеше да се направи, но сметката щеше да излезе много висока и не мога да я оправдая. Ако бях някой състезател, нали, това нещо да ми трябва, разбирам. Но карайки се тук по улиците, за какво ми е блипер? Ето, дауншифтвам си, ревмачвам си. И ревмачването е приятно, да ви кажа. Ако го усвоите, с ръчичка. Виж, на пистата е друго нещо. Защото там скоростта е много висока, прецизността трябва да е на много добро ниво. А ако си на ръба на сцеплението, раздаваш се на макс, може да ти хлъзне задницата вследствие на по-ниските или по-високите обороти. Ако не си го догодил както трябва. Но тук на улицата не е такъв проблем. Ето, ревмачвам си и си спирам за светофара. Има екстри, които са good to have, хубаво е да ги имате. Има и екстри, които са задължителни. И всичко зависи от конкретната цел на мотоциклета. Ако целта е така да си се развозваме леко и спокойно, не ни трябва блипер, даже не ни трябва и quick shifter. Ама все пак като го имаме, а и има една полза при него, когато сте двама. Включването на предавката отнема малко повече време. Има едно такова люшване напред, люшване назад и този пътника обикновено си удря главичката, каската в вашата главичка и вашата каска. А с Quick Shifter се получава няма удар, няма кой да ви притисне отзад. Приятно е. Това е една така практична полза от Quick Shifter-а. Отиваме към Божурище. Прекрасни есенни цветове. Божурище. Кога имаше тук писта за драг рейсинг? Колко състезания се провеждаха? Това е централната част на Божурище. Аз продължавам към края на селото, където някъде се намира сервисчето на Hella Moto Center. Не съм бил там. За пръв път ми е. Но се надявам да го намеря лесно. По описанията, които Чочо беше оставил на времето в неговите видеа. Той доста си апгрейд на R1-чката. Аз нямам намерение да правя такива неща. Имам намерение да си се возя с бруталната Али, такава каквато си е. Ако успея да отида на писта, ще я карам такава каквато си е. Мисля, че не ми трябват все още обърнати скорости, не ми трябва лаунч контрол, не ми трябват неща, които не мога и не знам как да ползвам.
Само че тук трябва вече да се пооглеждаме. Разбира се, го подминах. Заприказах се и го подминах. Затова обръщаме. Ще успеем ли да сместим мотора тук? Ще успеем. Мотора е предвиден да обърне на такава улица. Наближаваме. Тук бая са го застроили. И с този път нещо не ми е много ясно. Чакай, мисля, че ето тази... Кау! Упс! Що така направи, бе, пиле? Що? Защото не му подало газ. Гледайте какво става тук. Някой е дошъл и си е запалил колата. Яко изглежда. Ван е бил някакъв. Така. Хела мотоцентър. Тук мисля, че е. Защо всички такива яки сервизи трябва да минаваш през такива не яки пътища? Това не ми е известно. Ето го гаражчето. Познах го. Ето го и буса, с който се карат моторите по състезания. С много реклами. Linson Moto, CHT Motovlog и други такива известни марки. Спираме и тук някъде. Май подраних малко. Иха. Найс. Ще ти обясня накратко как работи шифтър системата. В момента показвам посоката, в която включваме скоростите нагоре. От първа, втора, трета нагоре. Хоп. В момента се разпозна. И вече сензорин започва да работи в тази посока. Операция по разглада на предницата. Идеална предницата. Видя ли как мръдна отгоре? Хоп, 3 пъти. Да проверим дали нивото наистина е както трябва да е в ръководството. Бруталя 865 мм. Тук няма никой. Да видим на 100. 100 мм е нивото в момента. Може и да се отваря и някой тия колове. Защото за бруталя 800 дава 65 мм. И може би затова толкова много удриш дъното. Когато ергапа е по-малък, няма да удриш така дъното. Това ти е сетъпа. 3 оборота са общо и на двата. 3 оборота са до крайно състояние. До крайно. Да. Много важен инструмент. Динамометричния ключ. Задръж така. Добре, пускай. Обаче това изглежда като някаква магия, която правиш в момента. Виж как се променя работата. Виж как почва различно да потъва и да се вдига. Виждате, гаража вече е затворен. Преваля деня. Изключително съм доволен от цялостното обслужване на Hella Motorsport. Тити свърши страхотна работа с шифтъра. Ето сега между първа и втора включва без проблем. Между втора и трета, между трета и четвърта и идва още един легнал полицай. Хопа! Не е място тук в Божурище да си тестваме шифтъра. А историята с окачването се оказа много интересна. Изглежда предницата е обслужвана и преди да попадне тази агуста в моите ръце, маслото не беше толкова черно, колкото се полага за 23 000 км. Но имаше един проблем. Оказа се, че при обслужването са му сипали по-малко масло. Следвали са сервис менюала за по-малкото брутале. 675. А 800 кубиковото се нуждае от малко повече масло. И поради тази причина предницата е потъвала повече. За да компенсирам потъването, волю-неволю бях натегнал пружините твърде много. Иначе удрях края на окачването. Нямаше друг начин. Но сега с правилното количество масло не се получава. Направих
няколко тестови кръгчета и възможно най-агресивните спирания не го смачках додолу. Това е много хубаво, много хубаво. Нямате си на представа колко по-различно се държи в момента мотоциклета ми по неравности. Много по-контролируем. Затова специални благодарности на Георги, който работи по моето окачване. И така, прибирам се, щастлив и доволен. Работата в сервиза ще видите в следващата серийка. Не може всичко наведнъж. А аз трябва да мина през някоя бензиностанция, защото с толкова тестове свършихме горивото. Не бе, майтапе са. Не е от тестовете. Просто си ми беше празен резервоара, защото се наложи да го сваляме. Ето е бензиностанцията, в която ще заредя. Чао и до нови срещи. Догоре, миличък.